Здравейте, Ники Илиев се казвам и съм режисьор основно, но към това изпълнявам и други функции в киното, като сценарист, като продуцент по неволя и като актьор. Да, режисьор съм на следните филми: на Чужденеца, Живи легенди, Нокаут или всичко, което тя написа, Завръщане и сега предстоящия Завръщане 2. Всеки филм до голяма степен го стартираме от темата и от идеята, нали, за какво става въпрос в него и кое е важно да се каже. Примерно с филма Завръщане беше с Башар, с който сме съпродуценти. Се бяхме събрали на неговото село, обсъждахме какъв филм иска да направим и аз казах, ме вълнува темата за приятелството. Той каза, мен пък ме вълнува и темата за старите къщи, които се събарят паметници на културата. Аз тогава добавих търсенето на щастието, защото много хора пътуват по света, търсейки щастието и имайки условно щастие, като ако изкарам толкова пари, ще бъда щастлив, ако съм живея на това място, се оженя за един мъж, за този човек, ще бъда щастлив, щастлива. И много се често не разбират, че трябва да тръгнат от самите себе си и понякога трябва да се върнат към корените си. И оттам дойде идеята за група приятели, които са били много близки като деца, след това са заминали в чужбина и са се върнали 25 години по-късно и преоткриват приятелството си, до голяма степен себе си и любовта. И цялото това нещо вече е разказано през моя поглед, моя стил до голяма степен, който винаги се опитвам да има нещо забавно, най-малкото в диалога и в ситуациите, за да може някакси хората, влизайки като гледат филм, който аз съм режисирал, да остават с впечатлението, че ще се забавляват много, но накрая по някакъв начин да ги докосна емоционално и да разберат смисъла. Подготовката и препродукцията при нас работи по малко по-различен начин, отколкото при другите български филми, или поне така си мисля, защото към този момент всички филми и петте са частно финансирани, на едно поне на 90%. Което значи, че ние ги финансираме на базата на продуктово позициониране и първото нещо, което правим като подготовка, след като съм написал сценария и с Башо сме го одобрили горе-долу, може да не е завършен, но като цяло да има история. Ме правим разбивка на сценария, брейкдаун, в който вадим всички възможни неизбежни продуктови позиционирания. С други думи, къде се развива действието? В кой град? На морето, в Пловдив, някъде другаде? Можем ли да поискаме помощ от общината? На второ място, как се придвижват героите? В смисъл, ползват ли коли? Съответно, можем ли да поискаме помощ от автомобилна компания? След това, какво друго има неизбежно? В заведение ли се развиват? Ако има заведение тук, там може да поискаме бартер за храна. И това, което се опитваме да направим първо, още дори понякога преди сценария да е съвсем завършен, за да може понякога да го напаснем по контакта, който сме намерили. Примерно, искаме да се развива действието на морето, но кой град зависи до голяма степен от това, коя община ще бъдат по-благосклонни към нас и ще ни подкрепят. Следващата стъпка е набирането на екипа. Като моя принцип там е не винаги да се търси най-добрия възможен човек за функцията, а най-подходящия човек за функцията, с други думи човек, с който аз знам, че мога да работя и в повечето случаи човек, който аз знам, че ще сме на една вълна. Актьорите, разбира се, избираме може би още преди екипа, за да може, когато ходим на срещи за продуктово позициониране изобщо по принцип, да показваме кои са основните актьори, защото това е доста важно. Също така говорим с разпространителите ни, те винаги към и ПТ филма са BTV Studios, за да може те да ни гарантират, че филма ще бъде излъчен по кината и по BTV и така нататък, за да може всички хора, с които говорим, да знаят докъде ще стигне филма. Другата стъпка, която правим, е да намерим локациите. Аз обикалям лично на всички локации и съответно се опитвам да намеря места, които да допринасят за сюжета и локациите да са като допълнителен герой в филмите. В първия филм в Чужденеца това беше село Лещен, което наистина има една, нали, така, консистентно всички къщи изглеждат еднакво и има си определен дух самото място. По същия начин в Завръщане, когато отивахме в Пловдив, аз избрах две основни локации. Едната беше квартал Капана, другата беше Стария град. Причината беше, че двете места имат сходна визия, имат сходен дух. Проблемът при другите места в България и съответно дори други места в Пловдив е, че
когато се поразходиш, виждаш най-различни сгради и съответно те развалят духа на филма, защото ако искаме да има такъв по-романтичен дух, е хубаво да бъде някакси консистентен, визията да бъде консистентна. Следващата стъпка е набирането на техника, тъй като продуктите ни, филмите ни са сравнително нискобюджетни, винаги търсиме някакъв вариант, в който да правим бартер с познати хора, с компании, така че да взимаме техника за по-малко пари, но се трябва с това да тя да е най-добрата. В завръщане ползвахме Alexa Mini и Alexa Mira, снимахме с две камери, най-вече спортните сцени, защото там имаше доста масовка и с една камера ще да ни е трудно, както и изпълнението на Орлин, концерта му в едно заведение. В Чужденец снимахме на лента, 16-мм лента, тогава Kodak фалираха и ни даваха камера почти без пари и плащахме лентата, която си спомням, че страшно много пестяхме и почти не правихме дубли, правихме доста репетиции преди да снимаме реално, за да не хабим лента. Паралелно с набирането на техника с оператора правим план за визията на филма. В Knockout с Боби Славков оператора бяхме решили да правим дълги кадри от Ронин и целият филм е на Ронин. Имаме само един кадър от статив и то е един общ план на арената, за да може да ползваме CGI в него. Всичко останало беше на Ронин и във всеки кадър абсолютно имаше движение. И идеята беше да правим повече вътрешно кадров монтаж и по-малко гледни точки, повече да разказваме с камерата, което в някакви моменти се оказа доста сложно, в други моменти печели време, но като цяло беше трудно и създава леки проблеми при монтажа, защото наистина трябва да са ти много добри кадрите, защото когато има толкова много движение вътрешно кадров монтаж, ще е трудно да се монтират едни с други. И това беше предизвикателството и това беше трудното, защото понякога след това на монтаж ти пречи на ритъма. Виждаш, че не можеш да промениш ритъма на филма, защото нямаш толкова покритие. А в завръщане две решихме да имаме малко по-различен подход с Симеон Кирмекчиев, който беше оператор на филма. Именно да имаме повече осветление в кадър, малко повече изпипани кадри, малко повече сет дизайн, малко повече дишащи кадри, доста гледни точки, доста кадри с дълги, дългофокусни обективи, но не толкова много Ronin и Steadicam, само където наистина е необходимо. Така че още в препродукцията с оператора правим този план и вече преценяваме каква допълнителна техника да ползваме. Съответно правим някаква груба разкадровка, кои дни, за кои сцени ще ни трябва, примерно Ronin, за да отделим повече време за качване на камерата на Ronin. Или дали ще ползвам екран, някакъв вид. А оттам нататък с художника на филма правим визията допълнително вече как ще изглежда цветово. С актьорите правим репетиции. Това, което беше много полезно с тези репетиции сега, беше, че когато написахме сценария за връщане, аз го написах, като го обсъждах с Башар Рахал, мислихме си, че сценарият е готов и събрахме всички актьори вкъщи да направим четене на целия сценарий. Прочетохме го и не останахме доволни от това, което чухме. На хартия изглеждаше окей, но прочетено изведнъж се оказа, че има проблеми. И буквално за две седмици пренаписах може би половината сценарий и мисля, че беше за добре, макар че ни оставаше месец и половина до снимки и всички бяха леко стресирани, но се оказа, че това четене, тези репетиции месец и половина по-рано са полезни, за да променим сценарий. Гледайте и втората част, за да научите повече за работата ми по време на снимачния процес, както и по време на постпродукцията.